След 2 октомври ще имаме отговор на вашия втори въпрос, дали политическият елит осъзнава мащабите, нали, дълбочината на кризата и собствената си отговорност. Защото ми се струва, че като наблюдаваме кампанията, основните политически формации, да кажем така, отношенията помежду им са стигнали толкова ниска точка, че и се хвърлят, общо взето такива нападки, стига се до съд на единия партиен лидер към другия партиен лидер и обратно, на основните формации, че просто ми е трудно да си представя как тези основни партии, формации, ще седнат на маса на преговорите след 2 октомври. Защото ако се дадем, ако опитаме да изчистим максимално картината за конфигурацията, която, с която ще осъмнем, без значение дали ще има няколко процентна разлика в една или в друга посока на една или друга формация, ако трябва общо взето да изчисти максимално картината, без съмнение конфигурацията, която ще може да се съставиш, е много трудна. И първото нещо, което може да кажем, е, че тази конфигурация, която излъчи в кабинета Петков, няма да има мнозинство. Това е категорично от днешна гледна точка. И трудно, практически почти невъзможно би могло да бъде различно. И второ, днешната опозиция, има предвид опозицията по-скоро в последното народно събрание, ГЕРБ, ДПС и Възраждане, ще имат мнозинство в следващото народно събрание. Защото и относителната тежест на ГЕРБ вероятно ще е сходна или по-висока от тази предишното народно събрание. За ДПС може би също. И за Възраждане със сигурност. Там очакваме двоен ръст в представителство. В този смисъл, понеже все пак тази коалиция между опозиционните формации, които избори ГЕРБ, ДПС и Възраждане, е невъзможно. Поради факта, че Възраждане поставя под съмнение базови политически консенсуси, които нито ДПС, нито ГЕРБ са склонни да говорят по тях, означава, че единственият вариант за конфигурация след изборите би могъл да бъде на партии между връждуващи днес лагери. А именно, има предвид 20-та година, с която вие започнахте, образува едно разделение между Промяна и Статукво, в което лагера на Промяната успя да излъчи кабинет след третия опит. Ноември месец 2021 година. Сега, понеже този лагер няма да може да излъчи кабинет, ще трябва да има колаборация между лагера на Статуквото и лагера на Промяната. Друг вариант за кабинет практически няма. И в този смисъл ще видим доколко нашия политически елит ще постъпи отговорно в една ситуация, в която трябва да се направят много тежки компромиси заради тежки думи, които са бяха казани в последните няколко месеца, и ще им дали са готови на прага на социално-икономическа криза, в която се намира не само България и цяла Европа, дали ще проявят отговорност да сгубят някаква конфигурация. И знаете ли, дори и да приемем, че не се състави кабинет след 2 октомври, което между другото не е малко вероятен сценарий, трябва да се отговорим на въпроса какво ще се промени за следващите 3 месеца, в които ще продължи този служебен кабинет да функционира и ще влезем в нова кампания. На каква основа може да се направи една следваща коалиция? За това кратко се обикновено от 3 месеца. Аз ще ви кажа, вероятно
тази конфигурация, за която ви споменах, тя ще бъде отново безалтернативна. И просто ще ми загубили едни 3 месеца без работещо парламент и без работещо редовно правителство. Просто, ако изчисти максимално картината, това излиза. Това излиза. Защото, пак ви казвам, практически няма, много трудно би могла да има друг тип въобще конструкция след 2 октомври.